Помниш малко? Рибичка, рибичка! Дай, дай! Пил, пил! Пио, пио! YouTube, man! Esto va dedicado para petróleo, ribata! Бахти фрилото, сега. Mucho comer, poco Con la, gastar. con la colaboración de Dobry Qué tonto, y protagonista Sasho. Ти си герой Para в una този филм. persona muy especial. Това е герой. Petróleo, ribata. Ти си герой в този филм, бе. Само, че мен им викат Рима, моето момче, мен им викат любовника. Ме викат трудня, не знам за. Сашко ме газира. Ама ке босъм се. Днеска папа, той ме вика, Петя познае какво да се прави. Аз викам ко? Серка ми са. Викам, чом на Кензам. Беле майка, кой се. Влезем в този инвалид, ще влезете. No, hubama dama, bе. Заребявка, а? База ребят, утре ще опънат. Ага, ги пръгна. Усети са няколко. Сахта пак е много тъп. Аз не му обръщам внимание. Това е много тъп. Няма го забавя. Само спешно.